Едно, две, три. Айде пак. Едно, две, три. Браво! Хе-хе! Валерия! Браво на Валерия! Айде един кючек, казваме за Валерия. И още е рано, казва булката, така е. Също така за нейния татко Васил. Най-силния, казваме. Айде! Което благослови труда на тия младо семейство, на това младо семейство и за това, което позволи на хората да посетят на този тежък живот това тържество. Заемете си местата, ще минеме. Извиняваме се предварително за това, че ще бъдем кратки в поздравите, но времето ни притиска, тъй като се съобразяваме и с полицейския час, за да избегнем глобите. Започваме от тука. От мене. По принцип съм последен, но днеска съм първи. От мене и от сина ми Ричи 200 лева. В касата. От Ралица и от нейното семейство 200 лева. От Илонка и от нейното семейство, от Юли, още 200 лева. Музиката, докато се предвижда до другата маса, съвсем нещо кратичко. Благодарим на оркестъра. За танцуващите не гасете мотора, след малко се връщаме. От Васил, най-якия работодател. Не от тебе, от кой? От Албанкира, от Алкиро и Абалина. Добре, Василе, колко пари? Извиняват се, че не могат да присъстват поради здравословни проблеми. 200 от тех, така ли? Така. От Бисер на Манчо, брат му, 300 лева. От Бети и от Васил, още 300 лева. От Антони и Антонио 200 лева.
Откри си момичето, откри си момчето, 250 лева. Пропускам ли някой на тази маса? Айде, докато стигнем до другата, поздравче за тех. Благодарим на оркестъра. Направете место така да мога да видим какво става. Представи се, господине, не те познавам лично. От Кнежа на братовчет на булката, от Баро големи, от Баро малкия, 400 лева. Жив и здрав на тази сиромашия, това много добре. От тая маса кой продължава? От баба Фатма. Подарява на младото семейство. Заемо. Златна гривна. Браво! Да си жива и здрава. Заповядайте. От Слави, директно на Джампалаковци. Най-силния, най-якия. Колко са, Слави? 200 лева. Здраве, радост, щастие и късмет за напред. Да са щастливи, живи и здрави и само заемо цял живот. За баба Фатма специално. Една песничка в кратка вариация. Продължаваме на там, момчета. Поздравете останалите гости. Специално за Слави и за баба Фатма, за техната внучка, за гостенина от Кнежа. Благодарим оркестъра. От Мехтин. Яго Киро. Да са живи и здрави младото семейство. Да ни събират все по-добри поводи. Дълъг съвместен живот, това е много важно, защото след първите 10 години се получават разни работи, ама тук преминало, ще го отиграем. Добре, продължаваме. 300 лева от Мехтин и Киро. Браво, да са живи и здрави. От Елисей. Севделин и Даниела, 200 лева. В касата. От Аго Малини Аба Снежа. И чакайте малко, сега ще направим и нещо за вас, ще ви обърнем внимание. Подарък се от Аба Снежа за младото семейство от Аго Малин 100 лева. Браво! Съвсем кратичко и за техната маса. Благодарим на оркестъра. За всички, които имат желание да танцуват, нека да не събличат якетата, след малко продължаваме. От Аба Маша и Аго Милето 150 и подарък за младото семейство. Кой ще продължи тук? От Аго Кира и Аба Митка 200 лева. Да са живи и здрави. От Румен и Албена още 200 лева. Съвсем нещо кратко и за тех, без да ги пропускаме обаче. Благодарим на оркестъра.
оркестъра. Така стана със събирането на парите по-накратко, защото прекалено много играхме преди да съберем парите. Затова сега ще почиваме малко. Аз предлагам да променим традицията. Прекъсваме. Губиме обхват. Добре, ще видим тази работа. От Люди и от Таня. 200 лева. От неговата майка и от неговия баща. От кой? От Дарина. От Дарин. 200 лева от Дарин. Да са живи и здрави. Нещо кратко и за тех. Благодарим на оркестъра. От брачера Мано и от неговата майка Еминка подаряват на младото семейство 200 лева и един подарък. Да, жив и здрав! От Беян и неговото семейство 200 лева. И мазур гледам с тази каса. От Ихтиандър и неговата съпруга 250 лева. Мале. От Юлиан и от Силвия 250 лева. Браво, живи, здрави! За тех нещо кратичко. Така ми се искаше да обърна повечко ефирно време на всеки един, да подаря малко специално внимание, но съм притиснат от времето, за да не се получи така, че да си събираме парите без оркестъра. Бързаме! От Алексей и Елвенка 200 лева. От Денис и от неговото семейство. Колко пари са? 600 лева. Най-добрите приятели на Булката и Младоженика, които винаги са до тях в трудните моменти и в хубавите моменти. Плюс още 100. Браво на Денис и на неговата съпруга. Един Пикачу голям и една картина. Браво! Картината остава за винаги, докато свет светува, до последен дъх. Парите заминават. Специално за Денис и за неговата компания нещо специално, понеже са най-добрите приятели на Булката и на Младоженика. Сега ще направим обратно един тигел. Пропуснах ли някой? Меди, злодата забравя го. 200 лева от най-добрия майстор предприемач, който си плаща всеки петък от Меди и от неговото семейство. Само при Меди парите са редовни. Всеки петък. Без пропускане. Специално за Меди нещо кратичко.
Кой още е тук на тая маса? Мариане, Мариане! Забравихме тебе, човек. Езък, че през цялото време ни обслугваш на магазина. От Мариан и Мадлена 300 лева. Най-добрите приятели на булката и на младоженика. Браво! Специално за Мариан, за най-добрия касиер на господин Хинков, който обслужва цялото ни село тук в магазина. Да, жив и здрав! Едно кратичко изпълнение и за него. И за Мадлена. Браво! Тук ми харесва, че оркестъра свикна на метража и спира и сам. Браво! От Мари и от неговото семейство 400 лева. Късани. От Габи и от неговата диамантена съпруга 200 лева в касата. Пропускам ли някой на вашата маса? Не. Айде за тех нещо кратичко. От човека транспорта, от Милен, Наго Тахир, най-якия в Койнаре. Подарява на младото семейство 600 лева и от неговата съпруга да са живи и здрави. От зета Миро и Асето 600 лева. При него вече са в евро. Той е сменил курса. От баба Рама 600 лева. Браво! Ма разбира се, разбира се. Тук ще стопираме времето. Значи не ни интересува вече оркестъра колко бърза. Ще стопираме времето специално за баба Рама, за Милен. Със специален поздрав! Милене, какво обичаш, Аго? Оркестъра не бърза, казват. О, много се радвам, момчета. Специално на баба Рама даваме правото да избере поздрава. Най-добрата баба! Де ги тия млади години? Специално за баба Рама, за Милен, за Асето, за Зета, за цялата компания. Литнахте като сиви галави. 20 точки за певицата и да ги разделиш с оркестъра. Браво! Благодарим на оркестъра. Ние си взехме дажбата напреди с играта и сега малко ще побързаме. Продължавам, Аго, продължавам.
От Норка 200 лева. И поздрав специално за Алехандро Бартера. За музиката специално 10 лева. Ще ви ги пратим по EasyPay. От Мехмед и от неговата съпруга Сабрияна 200 лева. От Сени и Бисер, най-добрият фадромист на Илчовци, още 200 лева. И обещава да постриже младоженика без пари. Не е го казала, ма я знам. Така, пропускаме ли някой тук? От братовчетката Бети. $200 лева. Господина кой е? От Бети и от Ицо 200 лева. Да са живи и здрави. Специално за тех нещо кратичко. Парите ви са тук, ако нема това на ума. От Бенци, момчето за всичко, цялата мала обслугва с всички услуги, безплатно при това. 200 лева от него и от неговата диамантена съпруга Пана. По лична карта Фани. От Негослав и от неговата съпруга 150 лева. Фризьорката най-добрата в цяло Плевенско. Заповедайте при нея. От Искра и от Мишо още 150 лева. От Наталка и от нейният съпруг 200 лева. От нейното семейство. Да са живи и здрави. Кой ще поръча кючека? Пано, ти ли? Искра ли? Наталка ли? Айде за Пана нещо специално. Стигнахме до Ралица и Румен. Освен, че изхранват цело Румянцево на версия, дойдоха и в Койнаре да правят същите работи. 200 лева и дават постоянно версия на магазина. Заповедайте. 300. Извинявам се. Съобщавайте ги, защото при броенето стават грешки. И един подарък за младото семейство. От Манол. Значи специални поздрави ще има за Манол, защото е положил усилие да направят чорбата с баба Виолета, биле личен асистент и пръв помощник. От мен е съвета, Маноле, научи се да ги правиш тази чорба, че стана 200 лева на казан. Колко пари си тук? 200 лева. 300. 300 лева от Манол и от неговата съпруга. Подаръчета от Каканатка. Да са живи и здрави. Прибирайте момчета тук. Цветя. Сакси. Специално за Манол.
Кючека чорба. Добре, вече. Поръча го камериста. От Мити и от неговото семейство. 300 лева. От Стелка и от Гъбо, братовчеди на булката, също са подарили 200 лева. Сега искам да повишите внимание и оркестъра, и гостите, защото стигнахме до оператора с най-много безплатни минути. За дистрибутора на пазара с най-хубавите домати, най-хубавите краставици, чушки и лук и всичко едно, Кадрияно от Луковит. Абе, верваме ти, бе, братко, давай на доверие, бе. 500 лева дава оборота си от днешната търговия в Зеленчуковото търговия. 500 лева от Кадриян и от неговото семейство. Кадрияне, понеже знам, че ти си също така даровит в словото, искам да ти дам микрофона, да кажеш каквото имаш да кажеш на младото семейство и така нататък. Да не те изразявам. Пожелавам да са живи и здрави и един без друг да се не делят. А от моя приятел Шекирчо, аз съм от град Луковит, той ще се сети, кючекът оригинално 100 кинта. 100 кинта специално за Кадри от Луковит. Благодарим на оркестъра. После ще продължиме, нема тана. От Джамал Исана 500 лева. Да са живи и здрави. Отде взимат тези сили, тия хора, на всички увеселения присъстват. Да са живи и здрави. От Методи, човека, който е за 100 човека. Методи, що ми правиш тия тежки истории, бе? 1, 2, 3, 4, 5. 500 лева, така ли са, брат ми? 500 лева от Методи. Специално за Методи, който унищожи безработицата в глава и в Койнаре, искам да направите един специален поздрав, защото този човек е за 100 човека. Това е човека за 100 човека. Той даде работа на всичките. Даде и да едат, и да пият, и да правят всичко, каквото искат. Специално за Методи. 100 кинта. Местиме се на другия фланг. На територията на Северна България. Най-евтино работи и качествено. Подарява. Ремонта за сватбата го е правил лично той. От Дъчи, от неговото семейство 150 лева. И обещава какво се чупи, какво се строши да го ремонтира. Краси! Тука ли си, Краси? Ванелио, сега ли ще се отчита tego? Айде, Краси, заповедай, братчето ми. От брата на булката,
400 лева от Краси. Да са живи и здрави булката и младоженика. И леко поздравче от оркестъра за Краси. Краси, не съжалявай го, ще се върнем след малко. От Гаци! Най-работния ни зет. 200 лева. Да, жив и здрав с братовчетката Лида. От Биката и от неговото семейство. Още 200 лева. Пропускам ли некой тук? Нема кой друг. Добре. За тех още малко кратичко така пуснете и минаваме на следващото. От фамилията Мандовци. От Марек 200 лева. От Юли още 200 лева. От Елвис още 200 лева. Специално за братовчедите. После ще се върнем ли? Добре, Аго, добре. На връщане ще ви поздравим. Добре, добре, добре. Ето който знае как прави. Изчаква. От Нури. Най-якия работник в град Койнаре. 300 лева. Браво на Нурката. Коси, цепи дръва, кове, коли, всичко. От неговия брат Асенчо и от неговата съпруга. 400. Браво, Асенчо, чакам. От брачера Данчо. 400. От Данчо от глава. От Емилчо на врачетката Митка на Зоро. 350. Е, тук вече няма как да откаже певицата. 10 евро специално за певицата да изкара нещо. Нека песента бъде специално за моята най-нова снаха, за Юрзи. От Бяла Слатина, която продаде своята къща и дойде да живее тук при брачеда ми Асенчо. Това е любов, това е любов. Продава и идва. Нема какво да се чуди. За Емилчо от глава. Айде до девятка. Що ми ваш добро сърце, всичките носят на ръце, всичките носят и емо на ръце. Що ми ваш добро сърце, всичките носят на ръце, всичките носят и тебе на ръце. Косови виновен, че съм най-богат. Благодарим на оркестъра. Виновни нема. Виновни нема, всичките сме прави. От Аго Джимил от неговото семейство. 200 лева. Подарък си за Емо. Прибирайте, Мариане. От Аго Лаци, от неговото семейство. 150 лева. И 150 от брачена Миглен. Да, жив и здрав. От Аго Али. Сега идвам по-близичко, Аго Али. Не съм ви забрал, бе. Ще минете поред, бе. 150 лева. И от зета и братовчетката още 200 лева.
да са живи и здрави. За цялата компания още нещо кратко така направете. Тази вечер само кратко правя. Благодарим на оркестъра. Умирам от тя така, като ви спирам, ама се налага. Отаго добри! 150 лева. Тия са от Мири и от Бися. 150 лева. От Светослав и неговата съпруга още 150 лева. Специално за го добри, за най-добрия тракторист. Едно малко изпълнение, кратичко. Благодарим на оркестъра. От Алеша и от неговата съпруга 200 лева. От Милена и от нейния съпруг още 200 лева. Дъщерята на Киро. От Асен на Годечо. Колко са Асене да ги не бро? 500 лева. От Асен и от Милена да са живи и здрави 500 лева. Специално тук ще направим 2 по 15 с продължение, тъй като са родствена връзка, много силна, голема и се налага 2 по 15 продължение. Оркестъра! Специално за Асен и за Киро! Благодарим на оркестъра! Асенчо сам спре оркестъра от чувство и съображение да дадем ход на работата, защото при нас е така става, все накрая бързаме. Роске, от Лили 150 лева, да жива и здрава. От Сашко и от Светла 200 лева. Охо! Че бегат, бе. Широки пръсти, пари не задържат. За Светлето, за Роска, за всичките, за Сашко най-вече специален поздрав. Едно кючече. Алберто, ти си наред. Кажи си тежката дума. От Ико 150 и от тебе 200. Браво, общо 350 от двамата.
Ага, добре. Само малко да приключиме с масата. Оркестъра да подготви Чак Гюзел. Представете се, извинявам се много. Много сте ми симпатични. Ще ми се да ви позна, ама не ми стига памет. Забрасваме. Нури и Калина. Нурка, много се извинявам, маго. От Нури и Калина. Малък подарък за детето. И 300 лева парична сума. Специално от Нури. Аго, не ми един в главата, мога те глубина през главата ми, бе. От Яни и от неговата съпруга. 300 лева. От Сисо 100 лева. За цялата компания. Нурка, кажи Аго какво обичаш сега. Аха, извинявам се. 200 лева от Невичка. От вашите. Добре. От техните на Невичка. 200 лева. Добре. Кажи, Янко, какво искате? Чак Гюзел. Айде да, на Алберто желанието. Айде. Благодарим на оркестъра. От Райна и Муто, които се извиняват, че не могат да присъстват, 200 лева. От сестра му Ани, която също не присъства, 200 лева и от нея. Да са живи и здрави. И от него 200 лева. На Муто от сина. И от Люти и Деси още 200 лева. Люти и Деси, това са на Аго Сико, снахата и сина. Живи и здрави. Специално за тех нещо кратичко. Така. Радостинки, дай напреди, батко, да мога да преминем напред. Не можем да преминем. От Марчело и от неговото семейство. 200 ли са, Марчело? 200 лева. Кой е следващия тук? От Аго Руси. От Бети и Руми. От Бети и Руми 200 лева. Така ли са, Руси? Да са живи и здрави. От Ради и от неговата съпруга. Колко са, Ради? 500 лева. Браво. От Билян и Снежа. Аха. От бабата спалния комплект. Болката благодари лично и категорично на бабата за спалния комплект, тъй като идват студени месеци от септември нататък, ще видите какво ще задува. Ще трябва да се завивате, то ще мине тая, къде спите с един чаршаф. Да, жива и здрава бабата и благодари за всичката работа, която помогнала. Лично Булката благодари на бабата. Така, да приключиме тук тази маса с Билян и Снежа.
Колко са Биляни? 400 от Билян и Снежа, които са помагали и са били плътно до булката и до младженика. От самото начало до самия край. До последен дъх. Специално за тех един поздрав. За оркестъра и да продължи поздрава за кръстника. Купува си лично време. Имате 20 лева при мене, може да ги вземете когато искате, стига да го направите в срок до сутринта, иначе губят давност. От Киро! Да, извинявам се, Киро. Извинявам се. То беше на предната маса с Мехтин. Извинявам се много. Дай да видим сега кой остана тук. От Кадрианчо и от неговото семейство 200 лева. Браво, бе, Кадриане. Помагали днеска целия ден и ще продължава да помага. От Краса и от нейното семейство 150 лева. Какво? Може и така да стане. Пропускам ли некой? От Анелия и Росен. Мигър па и Росен е дал пари. 250 лева. Знам, че оди по Гърцията прави екскурзии, такова. 250 лева от Росен и от Анелия. И са били плътно до младоженика и до булката, помагали са, като са можали. Браво! Да са живи и здрави. От Брачеда Михаил и от Латинка 200 лева. Анелио, ти стоиш тук до мене с... Момчета, за непотърсени пари ще ги изгубите. Така. От Жени и Диан 200 лева. Браво! Да сте живи и здрави и вие. Да ви се връща. Некога пожеланието беше да ви се връща. От Аго Шевчо. И един подарък от Жени и Дидо. Емиле, прибирайте подаръци. От тримата с Шевчо 1000 лева. Живи и здрави! Болката лично благодари, че цял ден са помагали и са допринесли за доброто подреждане на сватбеното тържество. Браво! От Мариан и Мони 300 лева. Специално за тех и за Мони една песен на Софи Маринова, понеже ги знам като момиче, че много ги играеше тия песни на Софи Маринова.
Да, един кючек, добре. Един кючек. Айде, колеги, една двойка на совка. Челамлийски. Двойка на совка. Айде да направите една... Благодарим на оркестъра. Продължаваме напред. Стигаме до масата на двама касапи тук. Неделин е първия с неговото семейство, подарява 200 лева. От Стефан, другия касапин на град Коинаре, подарява 100 лева, да, жив и здрав. И от Мурахит и Митка. Колко са Мурахити? 200 лева. Така, тъй като другите не разбират от музика, ще дам право на Мурахит. Да дойде кой? Емилян. Айде бе, Емилянчо, тъмън си вземеш и 20 лева. Специално за Стефан, за Мурахит и за Неделин. Оставих оркестъра малко по-дълго, тъй като видях Стефан как хубаво играе. Мило ми беше да го прекъсна. Тук са се подредили в редица се касапе, синове на касапе от сина на Шери. Един доказал се също много добър касапин и от Шери, специално от неговото семейство, от Иванчо. И двете деца. От Иванчо и от двете деца. 100 лева. От кой сте? Първите 100 лева са от двете деца. Тук колко са? 400. 400 от Иванчо и от неговата съпруга. Браво, Иванчо! Да си жив и здрав, Айво! Сега ще ти направим един поздрав и на тебе. Само да видим Пинко какво ще каже. От Пинко и от най-добрата магазинерка на Мима. От Ралица 200 лева. Павлин ще го става за накрая. Десертите са за накрая. За всички останали един поздрав. Специално за Пинко и за Иванчо!
И сега приключваме вече с Павлин и с неговата съпруга Ася. Не на последно място, просто са най-накрая, като оставаме винаги най-вкусното накрая, най-хубавото за накрая. Черешката. От Ася и от Павлин. 500. 700. Браво, Павлине. Браво, Ася. Да сте живи и здрави. Специално 2 по 15 продължение за Ася и за Павлин. Браво! Благодарим на оркестъра. Сега, мисля, че приключихме с гостите на масите. Дали ще почнем? За Койнаре няма да го представям. За останалите гости от другите села искам да ви представя в едър план от плът и кръв на живо предаване Чичо Кадри, най-добрия ковач. Човека, който първи има лека кола, първи има DVD, първи има уредба. Верно ми, я не лъжа. Най-силният. 200 лева от Чичо Кадри и от Инге Бинаска. Да са живи и здрави. От булката и от младоженика на здраве. Амин, Боже Господи. Преди всичко, трябва да знаете всички, че всичко, което се постига благодарение на Господа. Може много да се трудите, много да работите, а ако нямате благословението на Господа, няма да постигнете нищо. Затова, амин, Боже, казахме всичките. Сачки, с тебе ли ще продължиме? Не? Добре? О, набора Миглен е тук, бе. Добре дошъл, Аго. Жив и здрав. 400 лева от семейството на Миглен. Да са живи и здрави. Братовчет на булката. Друг, кой остава тук? Чака, стой са. Тук пропускам нещо. Аз се поунесох с другите маси и малко изключих. Извинявам се. Тук имаме родствена връзка. Генетичен гений, както казва Чичо Кадри. По природа той е първооснователя на това поколение. Това от него иде всичко! От Чичо Кадри! Специално за Чичо Кадри един поздрав! И за Даша Миглен! Кадриане, не се притеснявай. Ще те наиграя, как вика Софи Маринова. 2 пъти в ляво, 3 пъти в дясно. Ще фърлиш и якето, не бой се. Има малко време още. Кой остана тук сега? Майка Сана. И тати Роси. Разбира се. Семейството е патриархално. Кокошка носи, ма петел пее. Нема го забравяте това. При Сана вече е влезнало еврото, няма какво да чака 2026 година. 100! Туре и в касата, че на мен ми е трудно. 200! 300! 400! За Присар. Имаш право на желание. Чакай, Масано, не бой се. Така и така закъснехме, викаше, дай, че юността си видохме хаира. То стана, какво стана?
Давай тук с 5 минути, с 10 минути, няма да сбъркаме работата. Кажи какво искаш. Пожелава на младоженците да са живи и здрави, да се обичат все така силно, до последен дъх, завинаги заедно, като в турските филмове. Щастливи те, щастливи и тя. Много правилно. Добре ли сте децата, добре си и ти. Не са ли ти добре децата, не си добре и ти. Специално за Сачка направете и за Роси нещо да ги очароваме. Айде, Роси! Благодарим на оркестъра. 400 ли бе до тук? 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Чакай, стой се. Кажи какво да направи оркестъра за теб. Дайте за Сачка, за Методи. Евро. 1000 евро са. Аз казах още в началото, че при Сачка еврото вече е влезнало. В евро е. 1000 евро до тук от Сачка. Направете един индийски кючек така за неги специално. Браво! Продължава да дава Сачка. 1100, 1200, 1300, 1400. Сбракали сме ги нека, толкова. 1400 евро от Сачка. Представяте ли си колко много е работила в Германия да ги спести тия пари? Значи, може да се изкарат парите и повече може да се изкарат, но да се спестят е много трудно. Аз съм бил в чужбини и на края на месеца 3 дена преди заплата никой няма пари. Това е истината, казвам ви го. Браво на майката на булката. Не е малко, Сачке. Който не е доволен от бърбче, цял вол да му заколиш, сета. И да ви кажа, на циганите са геронтиите тръгат след сватбата. Но тук няма ръдъм къде да стане, защото всичко е изрядно. Обърнали сме на всичките внимание, всичките са се учели много добре и няма какво да се случи, за да тръгнат разправи. Да са живи и здрави младоженците. Продължаваме с веселие и свирни. Роси, какво обичаш? Чакайте малко оркестъра. Понеже аз знам на Роси жилката откъде иде и ще поръчам на вместо него един книжки кючек. Специално за моя приятел Роси. Благодарим на оркестъра. Живи и здрави сватове. Мисля, че ви
дадохме нужното внимание. Ако има нещо да сме пропуснали, кажете го сега или замълчете за винаги. Само да кажа, от братовчет ми Еди от Кнежа подарява 200 лева за нас и един голям подарък. От братовчеда Еди от Кнежа на булката подарява 200 лева и един голям подарък за Емо. Да е жив и здрав. И за него нещо кратичко, да не остане и той недоволен. Опитахме се максимално бързо да преминеме, изрезахме рекламите, без филмове по средата. От бойчата Сашо. Спокойно, бе. Емиле, останахте на бия накрая вече, нема ядове. $20 лева за оркестъра. Сашо, можеш да си поръчаш нещо специално, да не е в общ профил, каквото ти пожелаеш. До дома. Браво на музикантите, браво! Браво и на играчите, браво и на свирачите! Сашко. Това е диспенсър за алкохол. Вътре има уиски и мезета. Подарък. Марианчо и за неговата булка. Лично и категорично. Като дойде, дайче на гости да има подготвено всичко. Прахосмокачка също от съпругата на Сашо за младото семейство.
един букет прекрасен за булката и за Емо. Златна гривничка на ръката. По-късно и БМВ ще му е колата. Какво е това? Албумче да си пастри снимките от сватбата и най-хубавата снимка да си ги сложи на стената. Чакай, Сашо, чакай, не пребръзвай. Има табелка вече подчертано официално. Добре дошли в семейство Емилови. Защото на предното обеселение аз ги съобщих от Булката и от Мариан и тя каза, още не съм Булка. И беше права. Сега вече е Булка. Специално за Сашо, за неговото семейство, за младоженците и за кръстниците. Айде, момче, направи нещо с това кларине, така да полудеят малко. Задръж така, момче, не сваляй кларинета. От Руси и от неговата жена поздравяват Сашо, младоженците с 100 тона и иска неговата съпруга да го изиграе лично и категорично. Тук на дансингера дали кадрието, която сключила договор с времето. Не остаряват и двамата. Браво! Айде, кадрия, чакаме те с Руси. Участвайте в нашото шоу "Танцувай с мен". На Руси му беше малко трудно, но наблюдаваше кадрието и се справи. 100 тона, знаеш ли? След малко 100 тона пак. Колко е тази пачка, бе, Сашо? 2000. От Сашо, от неговото семейство, подарява на младоженците 2000. Тия не мога влез в процепа, гледай какво става. Влезна, бе. Широк процеп и това, бе. 100 точки за оркестъра! Оркестъра! Момент! Обръщайте внимание на парсата и отпускайте малко ефирно време. Благодариме. Предварително. Специално
това не означава, че няма да продължиме за Сашо. Подарява на кръстника същия диспенсер с същите мезета и със същото уиски, като седнат братски да си не гледат един други, кой е повече, кой е по-малко. Всичко по-равно. Войчо Сашо печене. За кръстничката най-скъпия парафюм. Специално за Мелка, за най-красивото ни момиче на град Койнаре. Кой баща те е направил, искам да го поздравя. И понеже го знам, кой е? Поздрави за Киро! Да, жив и здрав! И да. И за Марчело, за кръстничето, една гримна. Златна гримна за ръката. Да се ги носи със здраве. Всяка крачка влезеш и жадно се следи. На мъжете виждаш ли какво и причини? Кой ли те доведе, кой нямаше ли капка жал? Дигаш ти мъже на бой и правиш ти скандал. Кой бащата е направил, искам да го поздравя. Киро! Не знам какво е правил, но добре се е старал. Родиня е направил, но дали е осъзнал, че пораснала си вече, ставаш мъжки идеал. Кой бащата е направил, искам да го поздравя. Не знам какво е правил, но добре се е старал. Родиня е направил, но дали е осъзнал, че пораснала си вече, ставаш мъжки идеал. Благодаря за певеца, за асоциираното включване, което направи песента по поръчка. Авторска песен специално за Киро и за неговата богиня, за Мелка. Браво! Да са живи и здрави, да му е честита на Емилко, ебала където я води. Така се казва обикновено. Ебала на който я води. Така е. Сега, докъде стигнахме? До кръстника. Айде, Емиле. Кръстника поздравява Войчо си и Война. Иска подаръците да й бъдат поднесени на Войчо си и на Война. И да й благодари лично и категорично за това, че в лоши и в добри моменти винаги са били с тях. Това е много важно. Това е много важно, да имаш подкрепата на близките си и на роднините си в трудните моменти. Защото има една песен на Джамайката, която, подчертавам, не се отнася за това семейство. Къде сте, роднини фалшиви? Но няма да ги пееме тук, такова не е на место. Подаръци от Емил за Война и Войчо. Аспарух Маринов, който е кръстен на основателя на българската държава хан Аспарух. Подаряват му едно сребърно пръстенче за тежест и авторитет да се го носи на ръката, защото живеем в комерциално време и мадамите преценяват всичко по това както изглеждаш. И за Стела още един пръстен с корона. Да е жива и здрава и тя. Браво! Да са живи и здрави. Истински прегръдки с любов и уважение. Виж сега,
Нашите оркестранти са професионалисти. Тук няма ако може. Те можат всичко. То като в YouTube при нас е. Поръчаш си и той излаза. Пиратите. Пиратите. Канински пирати, продължаваме за наготвените кръстници. Канински пирати, канински пирати, канински пирати, канински пирати, плебески пирати, плебески пирати. Браво, оркестранти! По-бързо го направихте от YouTube. Немаше забиване, немаше губене на интернета, немаше нищо. Браво! Младоженците! Айде да видим кръстника какво иска да подари на младоженците. Де-факто на брат си и на снаха си. Диспенсерче за биричка. Много правилно и логично. Бирата всека вечер. Това е най-необходимото на мъжа. Комплект маша преса. Още едно логично приложение. Да изглежда булката винаги желана, обичана и искана. До последен дъх за винаги заедно. Докато свят светува. Емил поздравява булката и младоженика. Пожелава и здраве, радост и късмет. Разбирателство в семейството, което е най-важното. И много сбъднати мечти. А аз ще добавя, нека техните желания бъдат Божии задължения. Амин. Търсиме Калин, защото е много бърз. Видяхте за колко кратко време успре да презареди своята камера и е готов за още един филм да изснима. От кръстниците са халките за младоженика и за булката. От Емил и от Мелка. И едно кръстче златно ланче. Заемо. Браво! Да си го носи със здраве. Браво! Да са живи и здрави и кръстниците, и булката, и младоженика, и всички присъстващи. И сега Емил ще дава и малко пари. Дай да видим какво ще даваш, Емо. Дори тук в касата направо. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Запри малко. Знаете ли колко колети е разнел Емил в Германия за тия пари? Колко километри е минал пеша от апартамент на апартамент и на тия мръсни германци извъни и тия не излазат? Специално за него едно изпълнение. Хиляда, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700 и 800
900. 2 за Присармо. Аго, слушай ма сега. Направи от старите кючеци. Полекичко да почва. И после да тръга по-бърже вече. Да нема неко изключване, да нема неко такова. Кръстника продължава да дава. 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000 лева. Плюс халките на стойност 1000 лева. Обща сума 4000 лева. Башка другите подаръци, башка другите работи. И това не е всичко. Ще продължава да дава на брат си, докато са живи и здрави. И да си помагат един на друг. Емо, преключихме ли с подаръците? Така, сега ще направите едно право хоро, понеже тук в нашата... Аз ви питах, ама не можа да се разбереме. Добре. От Марчело. От Вазе за Марчело. Да. Емил и Мелка подаряват на своя син едно златно ланче. Комшо, намаза и ти покрай другите работи да е. Браво! Едно златно ланче и за Марчело. Да си го носиш със здраве. И внимавай, като се влюбваш, да не го подариш на неко момиче. Едно хорце, Емиле. Едно право хоро, понеже тук много се намешахме и... За кръстника, добре. Айде един кючек първо за кръстника.
Още един подарък от младото семейство за кръстниците. Какво е това, Мариане? Един диспенсър за вода. Еми, много ясно, като пият цял ден на уиски и после ще отири вода. Сабале. И за малкия кръщелник един велосипед. Мале, това ще го спират за превишена скорост. Да внимава на камерите с това, че натрупа глоби. Браво! Да му честито, да си го кара със здраве. Сега, приключихме ли с подаръците? Така, едно хорце право за всичките. Нема да свириме ситно влашко, нема да свириме цигански хора. Едно право, защото сме се намешали много тук в нашата мала. Имаме и цигани, и българи, и власи, и така. Да могат да играят всички таго. Едно правичко. И после вече ситните хора на най-мираклите. Добре, добре. Като каза булката.